Психология на дизайна в дигиталния маркетинг за 2024 година. Психологията на дизайна е важна за изграждане на доверие и разпознаваем бранд. Всеки елемент в дизайна говори на клиента и създава конкретно усещане. Професионалистите създадоха прегледна диаграма, показваща кои са главните емоции, които са необходими вашето дизайн съдържание да създава в хората. Състои се от 7 елемента, които предизвикват емоции и изживявания у клиентите. Елементите са: оптимизъм, приятелска комуникация, вълнение, креативност, доверие, спокойствие, баланс. Максимумът от чувствата, които са необходими да придавате с вашето съдържание, за да привличате клиентите си, трябва да са най-много 3 на брой. Стил в дизайна. Съществуват много различни стилове, които могат да се използват в дизайна. Важно е да се избере стил, който е подходящ за целевата аудитория. За повече информация, следете страницата на GetSell, скоро ще качим статия по темата.